Здравейте! С това видео ще се опитам да ви представя начина на работа и отчитане на касов апарат BlueCash 500. За да включите първоначално или изключите касовия апарат, трябва да задържите бутона, който се намира отстрани вляво. Тъй като дисплея му изгасва, ако не го използвате известно време, натиснете отново, но за кратко същия бутон. Касовата ролка, с която работи този модел апарат, е терморолка с ширина 79 мм при максимален диаметър 60 мм. За да я поставите, отворете капака, като натиснете бутона, който се намира от страната на клиента, и повдигнете капака на контейнера за ролката назад. Поставете касовата ролка в гнездото по този начин и натиснете капака в центъра с леко усилие. За да започнете работа с апарата, стартирайте приложението BlueCash POS. На екрана се появяват всички програмирани артикули. Ако желаете да филтрирате избора си на артикули само от конкретен департамент, изберете третата икона от лентата горе. След това изберете департамента. Ако искате да се върнете отново към всички артикули, изберете отново същата икона и след това натиснете всички. Ако не виждате всички артикули, преплъзнете менюто с артикули или натиснете лупичката горе вляво и стъпете върху полето за търсене. Още при изписване на първите букви ще започнат да се филтрират артикулите спрямо изписаното до момента. Преди да започнете да маркирате с апарата, е препоръчително да въведете служебната сума, която поставите в сейфа, за да имате възможност за връщане на ресто. Това става, като натиснете иконата най-горе вдясно, а след това иконата за служебно въвеждане и извеждане на сума. Въведете сумата и потвърдете с бутон "Потвърди". Апарата разпечатва служебна бележка с въведената сума. Ако искате да изведете сума от сейфа, натиснете или преплъзнете върху текста "Изведени". След това въведете сумата. За да се върнете в страницата с артикули, натиснете иконата към начален екран. Когато продавате само един артикул, директно го изберете. Ако продавате артикули с количество по-голямо от едно, първо изберете количество и след това маркирайте артикула. Ако искате да продадете артикул на цена различна от програмираната, може да я въведете, след което трябва да изберете артикула. Избраните артикули, които продавате, се оцветяват в синьо. Ако клиента се сети в даден момент, че желае още една бройка от вече продаден артикул, натиснете върху него още веднъж. Ако бройката, която желая, е доста по-голяма, изберете я и след това маркирайте артикула. На екрана се визуализира последната продажба, а под нея общата сума към момента на продажбите. Ако трябва да направите корекция на някоя продажба, натиснете бутона "Кошница". Тук се визуализира касовия бон и може да коригирате бройката или директно да изтриете дадена продажба. За да приключите касовия бон, натиснете "Плащане". Тук вляво се извеждат всички възможни начини на разплащане. По подразбиране е зададено плащането да е в брой. В полето "Получени", ако въведете сумата, която клиента заплаща, и натиснете бутона "Плащане", апаратът ще изчисли ресто. Сега нека да направим още една продажба. Ако клиента предпочита друг тип плащане, например ваучер, трябва първо да го изберете и след това да натиснете "Плащане". Ако ваучера не е електронен, задължително сумата на ваучера трябва да е по-малка или равна на дължимата сума. Въведете сумата и изберете отново ваучер. Натиснете "Плащане". В случая се получава смесено плащане, тъй като сумата на ваучера е по-малка от дължимата и апарата очаква въвеждане на остатъчната сума. Изберете тип плащане за остатъка от задължението и приключете
касовия бон с бутон плащане. Сега ще направим още една продажба, но с цена различна от програмираната. Ако разплащането е с карта и към апарата не е свързан разплащателен терминал, трябва да изберете плащане с карта и да натиснете плащане. Ако към касовия апарат имаме свързан разплащателен терминал, с натискане на този бутон плащане, дължимата сума ще се изпрати директно на терминала и той ще се активира. Терминала вече е в режим на изчакване, за да бъде подадена картата, телефона или часовника, за да се приключи продажбата и разпечата касовия бон. Ако сте допуснали грешка и сте маркирали доста по-голяма сума от програмираната или например някой клиент ви направи рекламация и върне закупена стока, трябва да направите stornиране на касовия бон. Спрямо причината, която налага storнирането, има условия. Ако storнирате с причина операторска грешка, срока за изпълнение на тази операция е най-късно до 7 число на следващия месец. Ако stornирате с причина връщане и рекламация или намаляване на данъчната основа, нямате срок, но за да се изпълни тази операция, трябва сумата, която връщате, да я има маркирана в апарата като оборот към съответния момент през деня. Ако я няма налична, преди това трябва да я въведете като служебна сума, което е обяснено в началото на видеото. За да stornирате, например, това касово бонче, натиснете иконата с буквата Б от лентата горе вляво и изберете операция Storno. Отваря се прозорец вляво на екрана. Тук избирате причината за stornиране, като по подразбиране е зададена операторска грешка. В полето по-долу изписвате дата и час на издаване на касовия бон, който stornирате, и потвърждавате с зелената отметка. В следващото поле изписвате номера на бончето. Следва номера на фискалната памет, който се намира на касовия бон най-отдолу вдясно. Полето за вписване на УНИП номер го пропускате, то е в случай, че апарата работи съвместно с УПТО. Сега приключете Storno касовия бон с бутон връщане и отново връщане. Приключването на Storno касовия бон е възможно само в брой. Ако искате да анулирате плащане с карта, при положение, че разплащателният терминал е свързан с касовия апарат, това е възможно, като затворите приложението Blue Cash POS и стартирате приложението P-Link. Изберете разписка за търсене. Отваря се прозорец за въвеждане на AC код на авторизация. Въведете само цифрите от бележката и потвърдете с зелената отметка. Изберете бутон Търсене. След като бележката от транзакцията се визуализира на екрана, натиснете бутона Възстановяване връщане. След приключване на процеса по анулиране на покупката, касовия апарат ще отпечата бележка, а сумата ще бъде възстановена по сметката на клиента. Ако искате да анулирате плащане с карта, при положение, че разплащателният терминал не е свързан с касовия апарат, операцията се извършва от терминала. За отчитане на касовия апарат трябва да отворите отново приложението Blue Cash POS. Изберете иконата най-горе вдясно с изобразени 3 хоризонтални черти. След като се отвори прозореца опции, стартирайте иконата Отчети. Тук имате възможност да направите X отчет, избора на който води до отваряне на подпрозорец покана за отмяна или потвърждение. За да разпечатате справочен отчет за оборота до момента, натиснете Потвърди. За да направите Z отчет, т.е. отчет с нулиране на оборота и запис в фискалната памет, изпълнете същите стъпки, но стартирайте иконата Z отчет. Този отчет се изпълнява единствено по ваше желание, тъй като сървъра на НАП
го генерира автоматично в 23:59. От тук може да изпълните и всички останали отчети, необходими за вашето счетоводство, като месечни, годишни и периодични по департаменти, артикули, плащания и други. Желая ви успешна работа с Blue Cash 500!